Buenos días. Vamos a empezar una ruta. Estamos esperando a la jefa que... Намираме се в Исаба. Малко китно селце сгушено с долината Ронкал, Пиринеите. Vamos a hacer una rutita muy bonita aquí por Pirineos. El monte se llama Chamanchoya. Aquí estamos, este es Marijo, saluda Marijo. Este es Ивайло. Мястото, откъдето щеше да започне преходът ни, се намираше на 6 км от селото. Затова до там щяхме да се придвижим с кола. Маршрутът ни започваше от къмпинг Асоласе, намиращ се в подножието на планината. До върха на планината имахме 6 км и половина. Очакваше ни едно доста интересно и вълнуващо катерене с невероятно красиви гледки. Екипът, с който превземахме в планините на Испания, а и не само, се състои 4 човека и се казва Прекия път. И така, около 9 часа сутринта, нашето планинско приключение започна. Както сами може да видите, времето беше невероятно. Yo tampoco tengo tanto hambre, ¿eh? Около 4 часа преход вече се намирахме на върхът на Чаманчоя. Гледката беше неописуема. Надморската височина, на която се намирахме, беше 1945 метра. Останахме около 30 минути, за да се насладим на гледката, която ни предоставяха Пиринеите. Седяхме и се любовахме на гледката, ни застигна купеста облачност и решихме бързо да се отправим надолу, преди да не е завалял някой пороен дъжд или сняг.
заваля, застигна ни нещо като скреж и градушка. Но беше много слабо и за кратко. Връщането ни продължи около 2 часа и 30 минути по същия път, по който се бяхме качили. Природата беше красива, загадъчна и омагьосваща и ни зареждаше с енергия. Планинските маршрути, които правихме, и гледките ни зареждаха с положителни емоции и ни караха за миг да се откъснем от ежедневието. Los mejores. Full equip. Full equip. Това слагаме край на планинското ни приключение.